В разгара сме на предизборната кампания, която след броени дни ще приключи и на 9 юни в неделя. Всички ние ще трябва да упражним правото си на глас. Как върви предизборната кампания и какви са вашите впечатления от нея? Нека си припомним, че това са, може би, шестите парламентарни избори в последните 3 години. И всъщност това, което аз наблюдавам, обикаляйки този красив край на Благоевградска област, е, че хората са изморени, хората са обезверени в известна степен в възможностите на политическата система да работи в тяхна полза. И това смятам, че е всъщност целен резултат от управляващите в предходните 12 години. Идеята на тези политически формации е да накарат хората да си останат по домовете, за да може в изборния ден да излязат зависимите и платените, което е изключително вредно за която и да е демокрация. Тъй като когато там, където цари апатия или сивота, както казват братя Стругарски, на власт идват черните. Какви са най-честите проблеми, които споделят хората с вас? Какво най-много ги притеснява конкретно тук за район Благоевград? Благоевград, хората не са по-различни от цяла България. Хората искат нормален живот. Искат достойни доходи, искат красива градска среда, благоустроена, в която да живеят. Искат да има къде да си гледат децата, внуците на бабите да се завърнат от чужбина. Т.е. искат да сме една нормална държава. Болшинството от хората го искат. Въпросът е какво трябва да направят тези хора и какво трябва да направят политиците, за да може това да се случи. Защото истината е, че Благоевградска област, за съжаление, е областта с най-нисък доход. Средната работна заплата е 1435 лева към последно тримесечие на, към първо тримесечие на 2024 година. По-ниска, отколкото в области като Видин, като Хасково. И всъщност това е основният проблем на хората в Благоевградска област. Тази красива област, в която има 6 планини, 2 големи реки, прекрасен климат, условия за туризъм, достатъчно трудолюбиво население, което може да бъде ангажирано в промишленост, всъщност хората са бедни. И това е големият грях на политиците в последните години, че тази област всъщност не са стимулирани инвестициите. В този ред на мисли, защото доста голяма част от всичкото това, което изброихте, е в ръцете на нас, хората, жителите на общините и като цяло на цялата страна. В този ред на мисли, важно ли е в неделя на 9 юни да излезем и да упражним правото си на глас по съвест? Това е упражняването на правото на глас е най-висшия израз на свободната воля на всеки един български гражданин. Всъщност изборите не са на кой политик да се доверим. Изборите са относно това как искаме да живеем. Работата на политиците е да убеждават гражданите, че те са хората, на които следва да възложат доверие за един нормален живот. Аз имам един призив към гражданите, независимо от техните политически пристрастия, да излязат и да гласуват в изборите на 9 юни. Тъй като това е единственият им шанс сами да изкуват бъдещето си. Единственият шанс, който им дава нашата правна система. Ако те си останат по домовете, това, което е сигурно, че ще излезе зависимия вод. Хората, които гласуват от страх, хората, които гласуват от зависимост. Дали ще бъде икономическа, дали ще бъде пряка финансова. И ще излезе купения вод, който, за съжаление, е огромно проблемно явление в нашия политически живот. И тогава на власт ще дойдат хората, които са избрани от този вод.